Харе Кришна! Продължаваме с 12 глава на Бхагавад-гита, озаглавена Предано служене. Бхакти-йога, или чистото предано служене на Бог Кришна, е най-висшият и най-лесен процес за постигане на чиста любов към Кришна, което е крайната цел на духовното съществуване. Тези, които следват този процес, получават естествено всички божествени качества. Първото нещо, което Кришна установява в тази 12 глава е, че преданите са по-висши от имперсоналистите. Това обобщение на 12 глава, което направихме току-що, звучи доста директно и много просто. Бог е върховната личност. Ако искаш да го удовлетвориш, трябва да му се отдадеш, трябва да му служиш. И правейки това, ти ще постигнеш най-висшето съвършенство, което е любов към Кришна. Някой би могъл обаче да възрази. Чакай малко, аз си мислих, че най-висшата цел е да се слееш с Абсолюта. Да станеш едно с всичко. И това може да звучи като небрежен въпрос, обаче не е. Всъщност това е темата на най-важната философска дискусия много векове в Индия и на други места по света. Каква е природата на абсолютната истина? Дали абсолютната истина е личностна или безличностна? И свързан с това е въпросът, кои са по-висши? Персоналистите, преданите на Бога или имперсоналистите? Има стотици, хиляди книги написани на тази тема, които съдържат безброй аргументи и контрааргументи. Сега въпросът е поставен за обсъждане и за финално, крайно разрешение пред крайният авторитет, пред най-висшият съдия, който е самата субстанция на дебата, абсолютната истина, самият върховен бог Шри Кришна. И така Арджуна пита: измежду преданите, персоналистите и имперсоналистите, кой е по-висш? Арджуна се опитва да изясни този въпрос за това кой процес е по-лесен и по-висш и кой е по-напреднал, предания или имперсоналиста. С други думи, той се опитва да изясни своята собствена позиция, защото той е привързан към личностната форма на Кришна. Имперсоналната медитация е много трудна, защото човек не може да осъзнае, да се концентрира върху безличностната форма на абсолютната истина. Много е трудно умът да се фокусира върху нещо, което няма качества, няма форма, няма характеристики. Достатъчно трудно е да се фокусира ума върху нещо с форма, върху, да кажем, святото име или формата на Бога в храма. А колко по-трудно е да се фокусира върху нещо, което няма характеристики, няма качества. Затова Арджуна иска да каже, каква е ползата да се губи толкова много време, опитвайки се да се фокусирам върху нещо имперсонално. Арджуна, неговия личен опит в 11 глава, показва, че да бъдеш привързан към личната форма на Кришна е най-доброто, защото тогава можеш да разбереш всички други форми. И няма притеснение в неговото служене, неговата любов към Кришна едновременно с това. Ако познаваш личностната форма на Бога, ти познаваш и неговата безличностна форма. Обратното не е истина. Затова много предано да ни споделят, че в момента, в който те са прочели Бхагавад Гита, приели са Кришна съзнание, в този момент те са разбрали всички останали свещени книги, които са били чели преди това. Те тогава са осъзнали какво всъщност тези книги казват. Съзнавайки Бога, както Кришна казва в 15 глава на Бхагавад Гита, човек, който знае мен, познава всичко. И така, този важен въпрос е зададен
от Арджуна, за да може да се изясни разликата между персоналната и имперсонална концепция за абсолютната истина. И така, Бог Шри Кришна, върховният авторитет, отговаря веднъж за винаги на този въпрос, че този, който концентрира своят ум върху неговата личностна форма и който го обожава с вяра и с преданост, се смята, се приема от него за най-съвършения. Тоест, преданите са по-напреднали от имперсоналистите. След това Богът описва процесът следван от имперсоналистите. Имперсонализма е индиректен и много труден път. Чрез контролиране на сетивата и отдаване на служене за благото на всички живи същества, имперсоналиста накрая постига Бога чрез този индиректен процес. За тези, които са въплатени, този път е много труден. Имперсоналният път е труден, изпълнен с проблеми и страдания и заради това той е по-ниш, защото тези, които го следват, са в едно постоянно положение на страдание. И това страдание се поражда заради неестественият опит по изкуствен начин да се отделят сетивата от сетивните обекти и да се фиксира ума върху нещо, което е невъобразимо. Дори Брама, първото живо същество в Вселената, изпитва трудности да отговори на въпроса на четиримата комари в 11-та песен на Бхагавата. Как да отделим сетивата и ума от сетивните обекти? Освен ако не приемем приемното служение на Бога, няма наистина удовлетворяващ отговор на този въпрос. Имперсоналистите отхвърлят материалистичното сетивно наслаждение, без да го заменят с духовното щастие, което се извлича от използването на сетивата в любовно служение на върховната божествена личност. Тоест, те отхвърлят нещо нише, без да го заменят с естественото му положение, естественото състояние на сетивата и на ума в връзката им с Кришна. И така, след много проблеми, те могат, имперсоналистите, могат да постигнат Кришна в неговата форма като имперсонален браман. Кришна казва, те ме постигат мен, защото браман не се различава от Кришна. Кришна е източникът на имперсоналния браман, както самият Кришна казва, брахману и пратишта хам. Имперсоналистите могат да постигнат духовен напредък и да се отдадат на Бога, ако те се обърнат към Бхагаван Шри Кришна чрез посредничеството на неговия чист предан. Извършването на отречения и формалното приемане на дори на чист предан като гуру, обаче само по себе си не е достатъчно. Духовният напредък за един имперсоналист е възможен само когато той приеме, че тялото на Кришна е трансцендентално. Шри Прабхупада казва, че тази концепция, погрешна идея на майявадите, че тялото на Бога е материално, е най-голямото оскърбление, което те извършват към Бога. Затова Махапрабху казва, майявади Кришна паради, затова Махапрабху ни забранява да слушаме имперсоналните разсъждения на майявадите. Санатана Госвами също ни казва Авайшнава Мукат Гирнам Путам Ката Мритам Путам Хари Ката Мритам Шраванам Найва Картавям. Не трябва да слушаме обяснението за Кришна от непредано даяни, специфично от майявади, защото това е сено да пием отрова. Мляко, което е смесено с отрова. Ефекта на тази напитка ще бъде отровен. И така, всеки, който отхвърля духовната природа на тялото на Кришна, е осъден във всичките си усилия да претърпява неуспех. Затова един имперсоналист трябва да приеме, че тялото на Бога е материално, а е духовно.
трябва да отхвърли идеята, че тялото на Бога е материално. Както Кришна казва в стихове 11 и 12 от 9 глава: Аваджананти мам буда манушим тамам ашритам парамбавам аджананто мама бута махешварам. Глупаците ми се присмиват, когато аз дойда в човешка форма. Те не познават моята трансцендентална природа като върховен бог на всичко, което съществува. И в следващия стих Кришна казва: Могаша, мога кармано, мога гяна, вичетта саха, ракшасим, асурим чайва, пракритим, мохиним, шриттаха. Тези, които са така объркани, са привлечени от демонични и атеистични възгледи. В това объркано положение, техните надежди за освобождение, техните плодоносни дейности и култивирането на знание, всичко това е осъдено на провал. И така, до този момент Кришна обясняваше трудният процес, следван от имперсоналистите. Сега Кришна контрастира този труден процес, индиректен процес, с директният и лесен метод, използван от преданите. За разлика от имперсоналистите, преданите са подкрепени и поддържани лично от самият Кришна. И това е логично, защото имперсоналистите не вярват в личностния аспект на Абсолюта. Ако не вярваш в личностния Бог, не можеш да очакваш, че личностен Бог ще ти помогне лично на теб. От друга страна, тези, които обожават Кришна, изоставяйки всички техни материалистични дейности, свързвайки всички дейности с него, и които са предани на Кришна без да се отклоняват и се ангажират в предано служене с техният ум концентриран върху него, тях Кришна много бързо ги спасява от океана на раждане и смъртта. Той прави това лично. Преданите затова няма нужда да следват никакъв друг процес, освен процеса на бхакти-йога. Защото отговорността за тях се поема лично от самият Кришна. Шия Прабхупада дава примера точно както едно дете е напълно протектирано от родителите. По същия начин Кришна напълно протектира своите предани. Друга аналогия, която Шия Прабхупада дава, е както ако някой е паднал в океана, колкото и добър пловец да бъде, той не може сам да се спаси. Ако обаче му хвърлят спасителна жилетка и пояс и го издърпат на борда на кораба, тогава той е спасен. И по същия начин Кришна спасява своите предани. Единственото нещо, което те трябва да направят, е да се ангажират напълно в предано служене. Какви са етапите на това предано служене, се обяснява в следващия параграф. В предишната секция Богът обясни, че той лично освобождава тези, които са негови предани и винаги са ангажирани в чисто предано служене. И тъй като това е факта, това е положението на нещата, човек просто трябва да концентрира своя ум върху Кришна. И така, в 8 стих на тази 12 глава, Кришна казва, че този, който установи своя ум върху него, върховната божествена личност, и който ангажира цялата си интелигентност върху него, със сигурност ще живее в Кришна, ще го постигне без съмнение. Това е най-висшето ниво на преданото служене. То е възможно само за тези, които са развили тяхната естествена любов към Бога. Когато ние обичаме някой, естествено да мислим за него постоянно. В материалния свят това усещане е кратко, продължава няколко седмици или няколко месеца. Но в духовния свят то е вечно и вечно нарастващо. Повтаряйки думата «Маи» на мен три пъти, Кришна набляга, че един предан трябва да установи своя ум върху неговата все привличаща и прекрасна форма. Това е разликата между преданият и имперсоналистът, който се опитва да се концентрира върху реалността на неговото духовно съществуване като духовна душа, без да има връзка с Кришна. Имперсоналистите просто се опитват да разберат, че аз съм духовен. Но кой е Кришна,
Те не знаят или не се интересуват. И така в този 8 стих Богът препоръчва, че умът и интелигентността трябва да бъдат установени върху него. Най-добрият начин ние знаем да концентрираме ума си върху Кришна и като повтаряме Неговото свято име, като слушаме Неговите трансцендентални забавления, като обожаваме формата на Бога или приемаме прасадам, изобщо като се ангажираме в тези директни форми на правилно служене, специално петте най-могъщи форми на правилно служене, които са обяснени от Чайтанья Махапрабху. И така, ако имаме любов, тогава е лесно да фокусираме нашия ум върху Кришна. Какво обаче за нашата интелигентност? Кришна иска да също да концентрираме интелигентността си върху него. Как може това да се случи? Кришна казва, трябва да фокусираш твоята интелигентност, която дискриминира, която разграничава върху мен. Това означава, ачарите обясняват, да размишляваме, да медитираме, да мислим отново и отново върху твърденията на писанията, като използваме нашата интелигентност, което ще доведе до медитация. Ние ще започнем много дълбоко да разбираме твърденията на Кришна в свещените книги и да виждаме света, използвайки Шастра Чакшус, очите на писанията. И така процесът на Бхакти йога ангажира и умът, и интелигентността. Умът вкусва прекрасните сладки качества на Кришна и неговите забавления, а интелигентността е потопена в инструкциите на Кришна, които са дани в писанията. Така нашите естествени склонности да обичаме и да разсъждаваме, да разграничаваме, да философстваме, откриват техният съвършен обект в Кришна. До това и Кришна казва в 18 глава на Бхагавад Гита, тези, които изучават този наш свещен разговор, ще ме обожават посредством интелигентността си. Както вече отбелязахме, това ниво е най-висшето ниво на Бхакти йога. И очевидно, не всеки е квалифициран да концентрира веднага своя ум и интелигентност върху Кришна постоянно с любов. Това са го направили гопите, това е станало с Махараджа Катванга, това са постигнали съпругите на браманите, но за повечето от нас това не е възможно в момента, затова ние трябва да следваме някакъв друг метод, който да ни доведе до това ниво. И така, ако постоянно мислене за Кришна не е възможно, човек трябва постоянно да практикува да мисли за Кришна. Има разлика. Едното е целта, а другото е средството. В други думи, ние трябва да следваме регулиращите принципи на Бхакти йога. И така да развием желание да постигнем Кришна. Това е, което Кришна обяснява в текст 9. Ако не можем да предложим напълно нашето съзнание, спонтанно и устойчиво в служене на Бога, тогава ние трябва да практикуваме отново и отново да концентрираме нашия ум и интелигентност върху Кришна. Ние трябва да практикуваме да оттегляме нашия ум от материални обекти и мисли и постепенно да го установим върху Кришна. Когато отново и отново се упражняваме да правим това и отново и отново в резултат на тази практика ние влизаме в контакт с Кришна, тогава ние постепенно ще се пречистим и ще станем спонтанно привлечени към Него. Тогава, когато постигнем този по-висш духовен вкус, да постигнем Кришна става много лесно. И как се постига това? Ние трябва да следваме регулиращите принципи на Бхакти йога под ръководството на духовен учител. Шри Прабхупада дава много кратка и ясна дефиниция за садана бхакти. Ти правиш това, защото аз съм ти казал. Точка по въпроса. Може да имаш вкус, може да ти харесва, може да не ти харесва, но трябва да го правиш. Точно както докторът предписва лекарство. То може да е горчиво, но пациентът, ако иска да се излекува, трябва да приема лекарството
редовно. И така нашето лекарство е, че ние ставаме рано, къпем се, влизаме в храма, даваме молитви, повтаряме Хари Кришна, събираме цветя, берем цветя, предлагаме ги на муртите, готвим храна, която предлагаме на муртите, приемаме прасадам. Трябва постоянно да слушаме Бхагават Гита, Шримад Бхагаватам, от чисти премудаян и така нататък. Ако човек не може да следва дори тези регулиращи принципи на Бхакти Йога, той трябва да работи за Кришна и така да постигне съвършеното ниво. Това е текст 10. Текстове 8 и 9 описаха как да установим ума, интелигентността си, нашите вътрешни сетива върху Кришна, нашите финни сетива върху Кришна. 10 стих обяснява какво да правим, ако това не е възможно за нас, на този етап от нашето развитие. Тогава ние трябва да ангажираме нашите външни груби сетива в служене на Кришна. Например, ако човек има достатъчно пари и той може да помогне да се построи офис или храм на Кришна, или може да помогне да даде дарение, да се печатат книги, Шримад Бхагаватам или Бхагават Гита, книги за Кришна, да помогне в другите проповеднически програми. Има много различни полета на дейност в обществото за Кришна съзнание и Шрила Прабхупада пише, човек трябва да бъде заинтересован да помага в тези дейности за проповядване на Кришна съзнание. Ако не може да жертва всичките резултати от своите дейности, той трябва да жертва поне някакъв процент за проповядването на Кришна съзнание. И това е главно работата на грихастите. Една от най-важните задължения на грихастите е да подпомагат брахмачарите, ванапрастите и саньясите, защото тези три ашрама, те нямат време да изкарват пари. Парите се изкарват от грихастите и техен дълг е да поддържат съществуването на другите три ашрама. Затова грихаст ашрама се смята за най-добрия ашрам, защото в този ашрам ние можем да служим на всички останали ашрами. И така, чрез такова служене, човек се издига до най-съвършеното ниво на бхакти, което беше описано в стих 8. Така може да забележим, че Кришна е доста либерален. Той ни дава различни опции, той не изисква отдай ми се напълно, веднага, на момента, вчера, или те пращам завинаги за вечни времена в ада. Не, Кришна за щастие не е такъв тип гневен или ревнив бог. Той не ни отхвърля, дори ако ние не сме способни да му се отдадем с любов в момента, веднага, или да следваме регулиращите принципи на бхакти йога, за да постигнем това съвършенство на чиста любов към него, или дори да работим за него, като жертваме поне някаква част от плодовете на нашата работа за него. Вместо да ни отхвърли, той ни дава друга опция. Ако не може дори да работим за Кришна, тогава ние трябва да дадем, да жертваме своите резултати от работата за някаква добра кауза и да бъдем установени в себето, т.е. да мислим за себе си, да приемаме, да действаме от позицията на душа, да мислим, аз съм, не съм това материално тяло, аз съм духовна душа. Кришна разбира, че може да е трудно дори да симпатизираме на дейностите на Кришна съзнание заради някакви социални, семейни или религиозни съображения или заради някаква друга пречка. За тези, които имат такъв проблем, Кришна съветва да се жертват резултатите от дейностите за някаква добра кауза, която всички хора приемат. Някакво служене на обществото, служене на държавата, което може да бъде прието като средство за духовен напредък, така че един ден човек да стигне до чистото правилно служене. Бхагават Гита 18.46
се казва Ятаа Правритир Бутанам. Шрила Прабхупада обяснява, ако човек реши да жертва живота си за някаква висша кауза, дори ако той не знае, че тази висша кауза е Кришна, с течение на времето той постепенно ще разбере, че Кришна е върховната кауза и ще постигне съвършенство. Това е наистина много изключително съвършено, абсолютно либерален подход, който Кришна използва. И той е много окуражаващ, защото Кришна наистина приема всички искрени души, които искрено искат да напреднат. Кришна не казва или ми се отдай на мен лично, или отивай в ада. Кришна е готов да приеме всеки, който има поне малко искреност. Независимо дали той е готов да му се отдаде лично на него, или просто да следва своята природа, опитвайки се да постигне наистина искрено духовен напредък. Ако обаче не можем да се ангажираме дори в тази практика, дори в този метод, тогава човек трябва да се ангажира в култивиране на духовно знание. Да започне да изучава духовните книги и да се опитва да разбере, че той е душа, а не тяло. По-добро от знанието обаче е медитацията, казва Кришна в стих 12, а по-добро от медитацията е отречението от плодовете на дейността. Това, като споменахме преди малко. Защото заради такова отречение човек може да постигне спокойствие в ума, което ще му помогне да концентрира ума си върху Кришна постепенно. Както Кришна казва в Бхагавад Гита на друго място, Ашантасия кота сукам. Ако няма спокойствие, не може да има щастие. И така, Кришна препоръча в началото, в текст 8, винаги да го помним с любов. Ако това не е възможно, ние трябва да практикуваме постоянно помнене на Кришна, следвайки процесите и регулациите на бхакти-йога. Ако и това не може да направим, ние трябва да работим с непривързаност и да даваме плодовете на труда си на Кришна. Ако дори това не е възможно, човек трябва да върши някаква добра работа, защото като върши това, той постепенно ще се пречисти и постепенно ще реализира, че най-добрата работа е да се отдадем на Кришна, прямото служене. Ако дори това не може да прави, тогава той трябва да започне да се ангажира в култивиране на знание, да чете книги. По-добро от знанието е медитацията, а по-добро от дори от медитацията е човек да жертва плодовете на труда си за добра кауза. И така, Шрила Прабхупада обобщава в своя коментар, че има два процеса. Един е директен, другия е индиректен. Директният процес е Кришна съзнание. Индиректният процес е това, което описвахме до сега. Когато човек не може директно да обича Кришна или да следва принципите на бхакти-йога или дори да работи за Кришна, да жертва някаква част от плодовете на труда си за Кришна, тогава той може да следва индиректния процес, който също е добър, но за един пренародаен, който вече се ангажира в пренародно служене, както и в случая с Арджуна, да се започва индиректния път е грешка и това е падане. За един обикновен човек да започне да работи за някаква добра алтруистична кауза или да стане вегетарианец или веган, това е стъпка напред в неговото развитие. Но за един пренародаен, който вече мантрува Хара Кришна, вече служи директно на Кришна, да започне да следва индиректния процес, е падане. Това е погрешно. Защо трябва да сменяш нещо, което вече имаш, което е съвършено с някакъв несъвършен процес? Може да изглежда, че Кришна изисква нашето пълно отдаване, точно като един цар или още по-лошо, като един тиранин. Разбира се, ние знаем, че това не е истина. Един тиранин, например, никога не дава толкова много опции на тези, които той потиска и експлоатира. Кришна е нашият най-добър приятел и той никога не искал нещо от нас, което той вече не прави от незапомнени времена. Не прави в момента и няма да прави завинаги. За вечни времена в бъдеще. Какво означава това? Истината е, че Кришна не е прекалено привързан, особено привлечен от тази позиция, да бъде Бог, господарят, върховният
авторитет на всичко и на всички. Разбира се, той няма проблеми с това, че той е Бог. Той се наслаждава, той е върховният наслаждаващ се, той се наслаждава на това, че е Бог също. Но неговото истинско щастие и блаженство не е в това, че той е върховният господар, а в това, че той има любовни отношения с неговите чисти пренодани, в които той забравя, че е върховният господар, и неговите пренодани също забравят, че Кришна е Бог. Кришна обича своите предани толкова много, че той става предан на своите предани. Това е неговото щастие, истинското му щастие. Бхагаван Бхакти Бхактиман. Бхагаван Бхакта Бхактиман. Кришна е напълно отдаден и зависим от своите предани. И той ни потиква, окружава ни да станем чисти предани, не заради нещо друго, а просто защото това е истинският стандарт на личностни отношения, където нектарът на любовта и на привързаността може да тече свободно и да се увеличава постоянно и неограничено. Под това ниво на чисто предано служение, на чиста преданост, отношенията между живите същества са винаги замърсени малко или много от похот, от егоизъм, от егоцентризъм. С други думи, за да ни даде най-голямото, истинското богатство на живота, Кришна ни окуражава да се квалифицираме за Него. Само когато ние сме способни да стигнем до това ниво на чисто правилно служене, само тогава ние ще можем да оценим Неговата стойност и да се наслаждаваме на сладкия вкус на тези отношения. В последните стихове на тази глава Кришна дискутира чистото, това чисто предано служене. Той възхвалява чистите предани, като описва техните трансцендентални качества, които правят тези предани скъпи за него. И така, този, който не е завистлив, този, който е приятел на всички живи същества, който не се мисли, че е собственик, който е свободен от фалшиво его, който е еднакъв в щастие и в страдание, който е търпелив, който винаги е удовлетворен, който е себе контролиран и ангажиран в предано служене с решителност, неговият ум и интелигентност фокусирани върху Кришна, такъв предан е много скъп на Кришна. Един предан е умиротворен във всички обстоятелства и той не поставя никого в трудни обстоятелства, нито пък е притеснен от някой. Значи един предан не притеснява никой и не е притеснен от никой. Такъв предан е много скъп на Кришна. Този, който не зависи от обикновения ход на нещата, който е чист, който е експертен, опитен, който е безгрижен, който е свободен от всички болки и страдания, който не се стреми да постигне някакъв материален резултат, който е много скъп на Кришна. Този, който е не притеснен, не се тревожи във всички, всички видове обстоятелства и който се отрича от, и от благоприятните и неблагоприятните неща за Кришна, е много скъп за Кришна. Тези, които извършват предано служене с вяра, които са направили Кришна върховната цел, са много, много скъпи на Кришна. Така, ако човек иска да бъде признат за предан, той трябва да разбие, да развие всички тези добри качества. Разбира се, преданият не прави това по някакъв изкуствен начин, да се напъва да ги развива, независимо от процеса на предано служене. Ангажирайки се в Кришна съзнание, преданият естествено, автоматично развива тези добри качества. Всички тези качества са духовни, защото Кришна е удовлетворен само от предано служене и никога не е привлечен от материални качества. Така да обобщим тази 12 глава. В тази 12 глава Върховният Бог обясни процесите за на трансцендентално служене към Него. Всички тези процеси са много скъпи на Кришна и затова Той приема личностите, които са ангажирани в тези методи. Въпросът, кой е по-напреднал, този, който се ангажира в чисто правилно служене,
или този, който обожава имперсоналния браман. На този въпрос Кришна категорично отговаря, че без никакво съмнение преданото служене на Бога е най-висшия процес и преданите са най-висшите трансценденталисти.